места да седнете. Няма да седнете. Благодарим. Заповедайте колегите от час. Седнете тук. Не седнете. На база на вашите, така да се каже, изражение за недоволство от съмнявайки се от надписването на сметките от чест на отделните стопани, аз бях длъжен като кмет на общината да предизвикам тази среща с една част от ръководството на чест в лицето на директора на обслужването с клиентите господин Димчо Станев, неговото величество, да дойдат на тази среща с вас, за да може да се видят как са надписани сметките или не са надписани. Те от своя страна, разбира се, направят своето пояснение. За което аз, разбира се, благодарих, че те приеха моята покана да дойдат тук да се срещнат с вас. Затова аз предлагам, има места, седнете, по-спокойно да разговарям. Ние сме за малко. Ние сме за малко. Имаме думата. Набързо да питаме. Така. Господата от ЧЕЗ, защо са тук? Не гледаха ли протестите? Да. Гражданите казват, че не желаят преговори с тях. И не ги ли е срам? Искат доказателства. Ето ги. Починал човек. Приживе плащал 15, починал плаща 50. Заснето от медиите, на електромера показанията са по-малки, отколкото във фактурата. Към днешна дата. Към днешна дата. Да. Не ги ли е срам да застанат тук или кога ще убеждават хората, че те не ги крадат, не ги лъжат и не знам какво. Ако сега, ако знаем какво са подготвили, какво сме подготвили, давам сега това момиче Аз искам да взема да думата. вземе думата и да каже какво има. Диана Канева се казвам, от инициативния комитет съм. От моята сметка тръгна цялата тая лавина. Ако ви е любопитно откъде става всичко това и защо сте тук днес. Освен това, искам да ви кажа, че закъсняхте за тази среща, понеже ние ви поканихме в понеделник най-учтиво. Първо, едва подадахме този иск. Ако може някой представител да дойде при нас, да обърне внимание на недоволните граждани, ние в отговор получихме една подигравка под формата на едно писмо, написано на латиница от вашата пиарка Мария Дойчинова. Това е подигравка и ние сме крайно обидени от това отношение, от този начин, по който вие, аз не мога да разбера какво искате да направите, да ни изкарате глупаци. Какви сме ние за вас? Клиенти или плащачи на сметки? Защото клиентите принципно се ухажват, доколкото ми е известно. Аз съм работила и в сферата на търговията. Вие сте търговеца в случай, нали така е? Правилно. Добре. Имам един друг въпрос. Какво мислите за такова табло? Не, изчакай малко. Какво мислите за такова табло? Може само към колегата да го обърне, защото... Ще го обърна към кой? Какво мислите за това табло вие? Какво виждате вие на тази първа Аз на тази снимка виждам, два предпазител. че предпазител и не виждам електромер. Добре, да отидем на следващата снимка. Какво е това? Това какво е? Табло. Табло без електромер. Какъв ви е въпросът? Ще видите. Харесва ли ви? Искам да се изкажете какво кажете какъв е проблема, за да ви се изкаже. Проблема е, че някои хора така? ползват електричество без да плащат за това. Така. Вашия електромер прилича ли на той? Така. Вашето табло прилича ли на той? Да, искам. Всичките ги кажа, че е той електромер. Липсата на този електромер по-точно. Това табло, да. Всички случаи, в които има директно присъединени, се подават към колегите от НТЗ, за да им се съставят. Не технически загуби, извинявам се. Не технически загуби. Това са колегите, които пряко отговарят за това, че не няма за директно присъединение. Това табло е на вашия колега. От Николай Стоев, началник отдел пласмент. Това е електромер. Искате ли да видите какви сметки плаща вашия колега? Любопитна съм вашите сметки. Дали са от този порядък? Знаете ли какви сметки плаща вашия колега? От 21 до 21.11 10 лева и 6 стотинки. 10 месец 11 лева и 21 стотинки. 9 месец 7,97, даже та от 11,21 стотинка. Надписана и той сигурно не иска да я плати, защото другите са от порядъка на 7, 5, 6 лева. Тя сигурно е надписана та от 11, той стъчкува с нас и каза да я заплати. Не ви ли е срам? Това дойдох да ви питам. Не ви ли е срам? Не, директно изведайте името на вие сте представители на ЧЕЗ. Вашите служители плащат ли сметки за ток? Питам. Това да, нашите служители плащат сметки за ток. Тези ли сметки? Всички служители, които... Може ли да обясня? Всички служители, които...
5-6 лева сметките за ток. Не мога да кажа на кой какви си сметки. Аз знам колко са на моите. генералния директор да дори фактурата да му е минус и да му връщате пари. Добре, можете ли да ги докажете за една 2 години назад вашите сметки? Да, от порядъка на 60-80 лева. Браво! Завиждам ви. Направо ви завиждам. Моите са от порядъка на 150 Без да боря 300 600. лева газ. А как ще коментирате Моите фактура са на порядка. пенсионерка в Не Сандански, мога да която коментирам. плаща 40 лева? Не мога да коментирам пари, Цената се мога да коментирам показания отоплява се на на дърво, на дърва, само за Знаете един конкретния случай, хладилник ще го и проверим. един Значи много ми любопитно. и една Да, искам да го лампа. проверя, да. И Да. получава за декември сметка Стига до 340 това. лева. Вие сте длъжни Как ще да го ги коментирате? проверявате. Не, трябва да ние ли да Значи, ставаме Защо? инкасатори? Като се каже от гражданите, защо? Като се тръгне, тогава тръгвате да Не е проверявате. вярно това. Защо? Мога да ви Да, Къде? казвам, че Защо? не е вярно. Значи, Съгласна съм. всички Защо? момент, Ще ви прекъсна. всички сигнали. Съгласна съм. Когато електромера отчита по-малко, веднага се самосезирате. Много бързо. Да. Веднага. Сега Разбирате, масово. да счита по-малко. Ами веднага отива екип Ето, и по-кажи- настройва, по-кажи- оправя се електромера. Когато масово има декември месец, Да видят над лично. 100%, Дайте ми И това не е един вие чакате ние да дойдем хората да Ние ви не искаме да ви платите. чудем. нямат вера. Вие плащате заплати на малко, вашите нека да си служители, нека те да го останат. Така. Така е. Които идват от Всички- нас. И другото нещо Така, искам да задам един въпрос. Ама вие задавате Вчера мисля, въпроси, че с за да вас не се чухме отговарям. в ефира на националната телевизия. Вас ли говорите? Да, благодаря ви все пак, че се обадихте. Идеята беше така. Вие обяснявахте, че намалените мощности не могат да доведат до по-голямо потребление или консумация на електроенергия. Може ли Дани да извадим това нещо? Което... По-ниско напрежение бяхте казали. Да, по-ниско Намаленото напрежение от напрежение- 180 волта, да, Да. което са често замерват. Има ли практика чест, не само в София, и по другите места, но конкретно сигнала ни от София, след 18 часа да намаля умишлено напрежение? Няма как да се практически А ако невъзможно. излезат ваши служители, за да изкупят вината си пред народа и го докажат това нещо? Как мислите, че на фона на 25 000 тръвопоста някой ще отиде да намали напрежението? Как го физически го виждате, вие го разбирате? Ние лично сме го мерили. А как физически неплатилите клиенти, как физически им се изключва ток минутно? Айде да ви питам, как физически става? А как това? физически при По същия включването на начин, един според мен. фритюрник микроволновата не ще да се задейства? Значи, това Попи на лъка, всички имат проблем с това нещо. Катунци на това са- нова година са не могли да се включат на Ето, телевизора. ще ви